Инцидентът се е случил около 16 часа. Според първоначалната информация, блъснатият мъж е пресичал платното и е отивал към масите на търговците, продаващи продукцията си на импровизираният пазар. В този момент пешеходецът е ударен от лек автомобил, движещ се в посока село Конуш. В колата са пътували 21-годишен младеж и неговата спътница. Има хора при мене и само бум, тряса това беше. За секунда беляза, тряска спирачка и това. Нищо не видях аз, ето както се стоя един трясък и как стана, какво стана за секунди. Сигурно е пресичал, за да стане тук на това платно, където е колата. И тримата пострадали са били в съзнание при пристигане на бърза помощ, откарани за спешно отделение. На мястото имаше разследващи, които установяваха причините за пътният инцидент. Заради катастрофата движението в района бе затруднено. Крайпътните търговци споделиха, че в този участък автомобилите се движат с много висока скорост, особено през лятото. Те дори поискаха да бъдат взети адекватни мерки от компетентните органи.